Честит ден на вас! Хубав празник! Какво е настроението? Пият ли са горе? Първо, да започваме с самата среща. Аз повече я приемам като оперативна среща. Трябва да речем в Европейския съвет, че вземем политически решения, ще има повече политически изказвания. Мен ми се поиска да не превърнем днешната среща, така или иначе. Доста държави сме тук. Да вземем решение оперативно, които може да се вика в следващите дни, седмици, месец да бъдат преведени в реалност. Мога да кажа, че предложенията, които и всички до един заявиха, че България е свършила много работа по време на председателството си, именно в придвижването на темата с миграцията, и сме успели да намерим необходимите компромиси и, разбира се, върху това да се надгражда. Получих лични поздравления и от президента Макрон, и нови италиански премиер Конте, и от Алексис Ципрас, и от много други колеги за това, че така построена като конструкция темата миграция може да бъде решена. И то в сравнително кратко време. Не съм упълномощен да говоря от името на колегите и не бих си го позволил. Но ще кажа върху какво те ме поздравиха като тема. А и Жан-Клод Юнкер и всички от комисията, имайки тези и подобни на тези таблици, които много красноречиво показват през годините как се е движила миграцията и в момента, последните години, последните месеци, как става накрая италиански премиер, който приложи 10 точки и си говорихме с него. Всъщност, ние, България, сме ги изпълнили. И ако всяка от най-държавите на външните граници, Гърция, Италия, Испания, успее да направи същото, то проблема с миграцията на първото, най-важното нещо на външните граници ще бъде решен. За това обаче са необходими следните няколко неща още. Първо, за това да продължи финансирането и тези държави, които са на първа линия, да получат необходимото финансиране, за да могат и те 100% да гарантират, че повече няма да допусна такава вълна да мине от тях. Второто изключително важно е изнесените центрове. Това е като преди години, 2015 година, аз говорих също като италиански премиер днес. Абсолютно същото, даже когато моето изказване така го започна. Изнесени център извън територията на Европа. И съответно пък тук да се възползваме от тези държави, които имат исторически по-добри връзки, както България, Гърция с Турция, Холандия, Белгия, Франция с държави от Африка, Испания с Марокко и подобни. Гъвкави такива споразумения да се направят, за да се направят необходимите тези убежища или центрове за сигурност, така както много пъти сте ме чули да казвам, извън територията на Европейския съюз. Сиреч не да го връщат от Германия в Гърция или в България, да го върнат съответно дали ще е в Тунис, в Либия, в оттам, където е дошъл происходът. Тогава вече и вторичното разпределение в държавите на Европейския съюз, това ще бъде решено. В тези центрове, които ние така или иначе подпомагаме много държавите в Африка с огромни пари, Африканския фонд и всички останали, да се види точно къде и как да се дават, именно за да спре тази миграция. Второ, в тези центрове, съответно, не само медицинска помощ, не само образователна, но и съответно юридическа помощ, за да знаят хората, които искат да тръгнат към Европа, че просто там няма да имат да бъдат посрещнани така, както те си представят. И с това да се прекрати това масово тръгване към Европа от Африка, Азия и откъде ли не. Друго, върху което бих могъл да кажа, че имаме изключително подкрепа, това е споразумението с Турция и Холандия, и Белгия, и много от държавите ме подкрепиха, че това трябва в края на краища на следващия съвет да решиме да си платиме парите. И подобни постанови споразумения да се направят с други. И съответно пък да продължим диалога с Турция, да видим как ще минат изборите там. След изборите да поемат тези ангажименти, които към момента ние сме свършили с Турция в България,
и за нашите приятели седи от Гърция. Разговаряхме с Алексей Ципрас, имаме доста неща, които да направим, включително ще участваме на срещата 16+1 в София с Китай. Заедно говорихме с президента Макрон за бъдещето и съответно на Македония и Албания. Надявам се да е чул нашите аргументи с колегата Ципрас. На 4 юли ще сме заедно Румъния, Сърбия, България и Гърция в Соло. И на другия ден Алексей ще дойде с мен в София за среща с китайския премиер. Ще ги чуете и другите колеги какво казват, но в общи линии няма този натиск, който беше 2015 година, но понеже има голяма чувствителност в Европа по темата, се правят и всички тези срещи. Тук искам да кажа цялото си уважение към нашата опозиция, че не е коректно така да се говори. Не е коректно, използвам най-меки думи, за разлика от това, което те използват към нас. Но когато говорихме за релокацията тогава, нека си спомнете и на графиката се вижда 2014, 2015, 2016 година, какво е било. Над 40 000 са минали и по времето на Орешарски, после и по наше време като управляващи, защото тогава нямаше ограда, нямахме защита, нямахме реакция. Помните, пращахме полицаи от вътрешността на страната, нямахме закон на армията да участва. Просто с цяла Европа и това число и България бяхме неподготвени за тази вълна. Те започнаха, ние доизградихме над 230-40 км заградителни съоръжения. Европейския съюз даде 150-60 милиона евро за границата и всичко останало. Така че тогава темата релокация ние бяхме от страната, която я иска. Защото аз представете, че това, което в момента се прави, граница в Австрия, граница в Германия, ограда, Унгария, изведнъж вътрешния кръг се загради. И дойдат няколко милиона, България, Италия, Гърция, нямаме релокация и те остават там. Ние бяхме тези тогава, когато казвахме, ще скъсаме оградите и ще ги пуснем към Сърбия и Австрия, ако вие не ги вземете. И всъщност тогава, когато децата се давеха в моретата и трупчетата им ги даваха по вашите телевизии, тогава Ангела Меркел излезе и каза, елате, не можем да оставим, хората се дават в морето. Тогава тя реагира така. А в България имаше 30-40 хиляди мигранти, които стояха там. И с това елате, защото аз съм справедлив човек. Лесно е да се нахвърлиш на някой, когато има политическа криза там. Ако тя не беше казала елате, тогава те щяха още са в България тези. Над 60 хиляди са минали през границата и са отишли в Германия. През Австрия, през България. Само. Ма ги данните, аз съм ги направил, ги оставих на колегите на английски, но ще ги оставя тук, е точно описано колко, кога и как. Така че, вместо да се каже браво, българското правителство, както всички в Европа казват, успяха споразумението с Турция да го приведат в действие, да блокират границата, да не допускат повече. 100 човека са минали за последната година и половина са през България, официално са отишли в Германия. 100. На фона на стотиците хиляди през другите държави. Затова всички започваха с браво на Бойко и на неговото правителство, браво на България, че така се справи. Добре. Така че да някакси да не плашат хората толкова. Тоест... Тогава релокацията, за която сега говорят, беше в наша полза. Затова искахме да подпишеме да не могат да останат в България и Гърция. Да могат да ги вземат в Европа. Сега, понеже наводнихме тези държави, те също поставени под натиск, казват да, ама да върнем една част, нали, по тези държави на произход. Затова ние днеска направихме това предложение. Затваряме границите, пращаме в трети страни тези три измерения, за които ви говорих в начало. Ако госпожа Меркел, както призова преди да влезе на срещата, ви помоли като страна на първа линия да направите двустранни споразумения и да вземете
от тези, които казахте 60 хиляди отишлите в Германия обратно, ще вземете ли? С категорично казах против. И ако сте ме слушали внимателно, тук пак има, трябва да бъдем справедливи. Това госпожа Меркел като двустранни споразумения може да го поиска тогава, когато границите външните са надежно на 100% затворени. Ако България с нашите сили не можем да се справим, Италия не може, Гърция не може, Испания не може, и затова сега възложихме на Жан-Клод Юнкер да види откъде какви пари могат да се орежат или съответно от тези фондове, за да можем да кажем как да ги разпределиме за това, което в момента говорим. Ако образно казвам, на България трябва още 100, още 200 милиона, на Гърция толкова, на Италия, на Испания, осигуряват се тези пари. Не ни стигат хора. Казваме, искаме 100 германеца, 200 французина, 1000 испанци да дойдат на нашата граница. Трето, не ни достигат 2 или 3 кораба с едикви позиции. Ето ни кораби. Четвърто, искаме още джипо, още техника, още термокап. Предоставят. Тогава вече границата на 100% е гарантирана. Работи пето споразумението с Турция, че това, което се опитва да влиза, ще бъде като хора, икономически мигранти, връщани обратно в Гърция. И тогава може да кажем, от днеска, еди коя си дата нататък, и ние носиме солидарна отговорност към всички държави в Европейския съюз. За това говори Ангел. А не сега да ни върнат 60 хиляди, естествено, че няма да се съгласим. Първо, преди да ми ги върнат, трябва да се съгласат да направят затвори. И да ги държим в затворите, защото нашите мигранти са минавали по 30-40 пъти, сме ги залавили на външните граници, искат да стоят в България. Релокацията, пак им напомням на тези, които сега така говорят. Я мислехме, че в един момент, ако тези мигранти, които бяха в България, кажат, да бе, да, не е Германия, не е Швейцария, но пак си е достатъчно хубаво и в България, и в Гърция, и в Италия, ще останем тук. Представете си ни нас сега с тези мигранти, които са Германия, Австрия и другите държави от Бенелюкс. Затова тогава говорихме за релокацията да не останат при нас. Така че нашите предложения, които сме казали, е намерен разумния компромис. И ние да носим отговорност към държавите вътре в Европа, те да носят солидарна отговорност с нас, че ние сме географски на тези места, и да търсиме общото европейско решение. И си преси говорихме за двустранните споразумения и това и го казваме. Ако има общо европейско решение, което да гарантира всичко това, което изброих, разбира се, юристите ще видят международни, спогодби, закони, кое как е, тогава вече можем да сядаме като единно европейско решение, да говорим как да поеме отговорност повече от тук нататък. Нека да бъдем честни. Ние всичките, и Гърция, и България, и Италия, пропускахме реално мигрантите от тук в Германия. Ние не си спазихме ангажимента като външни граници. Нали така? Иначе те нямаше ние. Господин Борисов, много кратичен въпрос относно вашата идея за изнесените центрове. Две от страните, които цитирахте, пример Тунис и Албания, консултирани ли са, дали ли са съгласни? Изрично за Албания още не е говорено. Аз защитих и Западните Балкани, като говорих за Европа, а не за части само за Европейския съюз. Като еднакво мили съм и Албания, и Македония, и Сърбия, и всички останали. Така че ние говорим за територията, границата на цяла Европа, а не само на държавите членки. Така че изрично съм ги защитил. А другите, с които говорих държави, се разбрахме да се потърсят. И примерно холандския премиер, и френския президент, и бългийския премиер, които исторически имат връзка с Африка и са работили там, да, така както срещата не случайно Европейски съюз, Турция беше в България, защото така или иначе с Турция ние от векове сме съседи. Те пък имат подобни отношения с държавите от Африка, бързо, денонощно да седнат, да се разберат при какви условия, за да може да не се налага да ми задавате въпроса, ако Ангела поиска, ще ли дойдат те в България, а директно да отидат в тези центрове, или те в Гърция, или от Германия в Испания, или където и да било. Общо европейско решение. Господин премиер, Ангела Меркел каза, че не очаква решение до следващата седмица, логично. Кога ще има разрешение? Ние им показахме, и затова всички ме аплодирах. България показа как трябва да бъде решен въпрос. Не на теория, на практика. Ето ги графиките всички ги имат. И
Това са графики от Германия, графики от Европейската комисия, не са наши. Това са техните отчети. И всички така, браво, вие свършихте работа. А сега всяка една от държавите го направи и въпросът е решен. Какъв е проблемът? Моля? Какъв е проблемът? Къде е? Ами проблемът е, защото водата под брюкселските мостове тече по-бавно. Ще стане. Макрони Поздравиха ли са Макрони Комте? Да, много, даже, много добре. Даже сега се разбрахме с президента Макрон, тъй като много искат пак да дойдат във Варна и с люксембургския премиер, с холандски, даже с Шарл Мишел. И той каза, не си сериозен, обеща да ни поканиш франкофоните във Варна, то лято домина. Сега го питах Макрон за кога и той каза началото на септември, ще ти дам дата още днес, сега като си видя календар. Така че ще продължиме да работим по тези теми за общото европейско решение. Понеже имате такива близки отношения с Макрон, той какво мисли за изнесените центрове? Абсолютно ме подкрепи. Изнесени извън територията на Европейския съюз? Изнесени извън територията. Даже сега, като слизах при вас, изрично ми каза, много ти е в добра позиция. Много подредена, много практически издържана и много, много реална. А и ти го направи, така че видяхме как става. Имаш споразумение с изнесен център с Турция, имаш добре защитена граница и ето ти го резултата на графика. Добре, благодарим ви. Моля да ми покажете пак графика, ако нямате нещо да се заказваме, за да ги малко по-назад. А искате ли ви ги оставя? Да, да, ако може. А Цанчев? Цанчев е за ето. Добре. Друго, имаше ли нещо да отговориме на някой днеска? Вие отговорихте. Не, отговорих на всичко. Отговорих на всичко. И когато ставаше въпрос за така наречените експериментални молекули, помня го като ден, деше случая. Ние имахме съвещание по сигурност. Бяха всичките колеги и видях, че звъни госпожа Нинова. Излязох, казах здравей, защото читам, че е коректно това да се даде. Тя каза, може ли да търсим решение по този тема? Съответно за скъпите лекарства, нека така да ги наречем. Ние имахме позиция, че не бива да сме една от няколкото държави, които такива огромни пари да се дават, да се експериментира без да знаем крайния резултат. Ама тя ви се обади. Тя ми се обади. До тук е коректно. И до тук свършва коректността. Аз си казах, момент, съвещание съм, ще намеря Цветанов и ще му кажа да се обади. Намерих Цветанов, може да го питате. Как му... Госпожа Нинова Корнелия му как се обади по тази тема. Свикай утре един председателски съвет и слушайте ги сутринта какво ще предложат и ако има общо решение, нека го направим, аз съм за. Изобщо това където казва, че аз съм наложил, стъпкал съм парламентарна демокрация и всичко става, абсолютно лъжа. Върнах се, седнах на съвещанието, телевизора в кабинета е без звук. Само на картина, за да гледам, като изпишат някъде нещо дали е станало по света. И виждам пресконференция на БСП, която казва, че тя ми се обадила, възложила. Аз съм мислил, както винаги колеблив. Сял съм, очаквала до утре да се мисля. А те века, че бяха говорили с Цветанов на сутринта да направят председателски съвет. И аз му се обадих, викам, бе ти говорили, казали какво ти казва. Е, това е истината. В същото време да дойде в парламент. Като не отида, страх го било. Като отида, защо съм отишъл? Дотичал, бил неспокоен ли? Че ли нещо неспокойно, виждате ли? От колегите, които и темите и тезите, които съм изложил, колебания, виждате ли? Просто не е честно така. Аз съм кавалер, не обичам или... Нека да оставим дамите да разкажат ситуацията от тяхна гледна точка, аз ще я приема, защото тя винаги е по-различна от мъжа. Така че оставям го, но не е честно така. Аз обичам коректни отношения. И когато той дотича, той бяга, той притеснен, ние го пресирахме, благодарение на... Ама нали го решихме в края, накрая, сирът цяло. Това не е верно. Не е верно. И сега чакам всеки ден да ми дадат за хората, които протестират, майките с децата, решение, за да
стане ясна сметка. И тогава ще кажа, от тук ще вземеме толкова, няма да дадем като година, ще го направим за тези хора. Ма, нека да стане готова сметката. Те още се карат кой на кого и как. И обещавам и министъра, и Валери Симеонов работи по темата, в най-кратък срок да го имам. Е, защо трябва непрекъснато всеки ден да издевателстват над мен? Ще го направя, обещал съм, чакам да видя сметка. Прави си политика с нещастието на хората. Добре, благодарим. Издевателстват политиците, не майките, защото вие, особено в вашата телевизия, утре мога да кажа, той каза, че те издевателстват на мен. Че как съм казал да ми се махнат от главата. Право, защото наблюдавам. Как съм казал да ми се махнат от главата. Аз такова нещо не съм казал. Казах, връщам го бисер министъра, щом си го харесват, да реши този проблем да ми се махне от главата бисер с проблема. Защото пет съвещания към него ден бяха три. Съм правил с него и за месеците му и всеки път различни сметки. Всеки път различно ми говоря. Това съм казал, не да обида майки. Но това се нагнетява, нагнетява се едно са. Каза подобно нещо. Не е честно. Не е честно. Както гръмнали гръцките медии, че съм купил остров Гърци. Просто нещастни, долни лъжци, жълти. Мръсници. 100 души да му повярват на това. Ни има в гръцка преса ни остров, ни дявол, ни лъжа. Лъжа след лъжа. Хубава вечер.